Да видим как след 16 години неизменни загуби в Германия, изведнъж социал-демокрацията спечелила изборите. И то също колко. И започнаха да му задават такива въпроси социолозите. Този толкова процента, он е толкова процента. Царя още не беше се показал. И бяхме по-малко от година преди изборите. И те започнаха. За БСП така процент и процент. Този човек ги гледа втренчено, гледа половин час и каза, чакайте сега, кой ви е учил на такава социология? Та и вас, откъде я научите тая журналистика? Той казва, вижте кой, я ми кажете, кои са ключовите социални групи в страната? По възрастов, по полов, по професионален, по някакъв друг признак. И ми кажете техните нагласи по ключовите проблеми на страната в момента. Леви ли са нагласите по ключовите проблеми на страната в момента? Не, той не пита леви-десни. Той не пита леви-десни, това също са глупости. Той пита, еди коя си група, на еди кои си работодатели, в еди кой си сегмент, примерно на земеделски производители, как гледат на стъпките на властта и на корективите? Кое одобряват, кое обективно им е от полза, кое обективно им вреди и им бърка в джоба и как те са позиционирани спрямо властта. Според вас в България как е? Кое подлежи на корекция от вашата позиция? Кое не подлежи на корекция? Ето, Мартин ви постави преди малко въпроса. Как може да му изглежда на него референдума за Белене и въпроса за Белене? И той казва, готови ли са те да плащат два пъти по-скъп ток? От кое два пъти по-скъп ток? От кое два пъти по-скъп? От сега. Не. Той не ви каза от сега. Той не ви каза от сега. Също така вие не го питахте. Ами вие знаете ли след, да речеме, 5 години, когато, да речем, Белене е построен, от другите източници колко ще бъде тока, че да го цените? Знаете, сега мотивират се върху доклада на консултанта, банката консултант. Подмяната на истинските въпроси, с мними въпроси, е общо взето манипулация и на общественото мнение, и на политиката, и на вземането на решения. Като ви интересува Белене, ще трябва да пуснете Белене в целия пакет. Ядрена енергетика като дадености на България, като перспективи и като възможности България да получи определени неща с тази инвестиция. Второ, размера на инвестицията и възможността България да я понесе. Трето, работни места, ала, бала, портокала и така нататък, по цялата верига. И когато обсъждате в обществото въпроса да се строи Белене или да не се строи Белене, вие трябва да имате говорители и медиатори по всички части от темата. И тук да говорите и експерти, и политици, и обикновени хора, за да може да засегнете гледните точки. Вашият проблем с тези проценти, една година преди избори, на изключително на тежка ситуация за България, в която сте оставили глупостта и простотията и чалгата да ви обземе, е просто смешно. Госпожо Дончева, процентите изразяват одобрението на хората към определена политика. Вие стоите в момента и ми казвате следното. Предлага ви се певицата Ивана, певицата Глория, певицата Преслава и еди коя си нова звезда на Пайнера, които имат съответно еди какви си проценти. Вие какво избирате? И аз ви казвам, таква с музика не слушам, а вие ми казвате, ама няма сега, това е положението в българския политически живот. Ай да го промениме това положение. Ма на хората може да им звучи като Бах. Може да им звучи като Бах, те не знаят, че има Бах. Нито са го слушали. Ама ако ние с вас сме стигали до Бах и знаем, че има Бах и сме го слушали, не трябва ли да направим нещо и друг някой да чуе Бах?